Имам също нещо страхотно. Първите 20. Това е един сборник с разкази, за които и съставителя казва: искрено ви завиждам, ако някой от тях не сте ги чели и ще ги срещнете за първи път като читатели. Отивам при гостите ни Захари Карабашлиев, Александър Шпатов. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Много ми стана приятно наистина, че имаше разкази, които не съм прочел, защото това е удоволствието от среща с нещо хубаво за първи път. Но това са събирани от 20 години разкази. На какъв принцип? Идеята на книгата е да съберем на едно место подбрани разкази от първите 20 години на новото хилядолетие. Някои от най-популярните текстове, които са излизали на български език. Като почнем с Сляпата вайша на Георги Господинов, минем през Кръв от Кратица, и стигнем до още 18 много хубави разказа. 20 разказа от първите 20 години. Сега разбрах, че идеята се е родила много особено. Малко като Бокачо, Декамерон и Флорентинската чума. Точно така. Значи април месец, тогава всичко беше затворено. Мисля, че добре помним. Включително книжарници, включително библиотеки. И направихме един сайт, Декамерон 2020, в който качихме 100 разказа за четене по подобие на Декамерон. Както се отвори много време за четене. Да, освен както за пазене... се отвори много време за четене. Но едно е сайт, друго е книга, разказите да се появят на хартия. И заедно с Сиева всъщност направихме този сборник с 20 разказа. 100, разбира се, няма как да включим. Едната причина... Просто за да направим този обзор на последните 20 години, доколкото е възможно, разбира се. И второто наистина, като продължение на тази инициатива, за четене на нещо стойностно по време на карантина. Много хубави разкази. И наистина, разбирам, идеята е, че по някакъв начин отпечатък и от времето, в което живеем, времето, в което са писани, то се вижда. При Захари видях мигрантската тема. Да. Твоя живот в някакъв, начин. Чудя се какво да попитам, защото толкова много впечатления натрупах и от забравени разкази, и от някои, които са нови. Някой може да си открие любимия писател, така както не го е забелязвал дълго време. Струва ми се. Със сигурност целта на този сборник е не само да препрочетем или да прочетем за пръв път разкази от свои любими писатели, а да имаме достъп, да имаме прозорче към творчеството на други също така великолепни български разказвачи. Със сигурност тук всеки ще намери някой, който му харесва, но ще намери друг, за когото не е чувал и би открил вече. Тук са, както спомена Сашо, и Здравка Евтимова, Георги Господинов, и Диан Енев, разбира се, големи имена. Но имаме и Кристин Димитрова, имаме и Людмил Станев, който е един страхотен литературен чешит. Живееш във Варна и с невероятен стил. Оля Стоянова, примерно, е с така сравнително недооценена толкова, колкото бихме искали да... повече от колкото бихме искали да е. Миро Пенков, Иво Иванов. Много е хубаво, че като прочетеш един разказ и автора, там пише какво друго е написал. Ако ти хареса един кратък разказ, можеш да стигнеш до много повече текстове. Опитвам се да си представя, понеже докато прочитах част от разказите, виждам наистина определени периоди. За България специфични, за начина по който... за всичко, което ни се случваше. И се опитвам да си представя тази ситуация, в която в момента сме поставени за пръв път, поне в рамките на нашия съзнателен живот, което отвори толкова много време. Какви ли разкази ще роди? Значи, книгите са най-бавната медия, така че това ще го видим след доста време. Нали, сега сме така, в началото. Мисля, че след 5 години някъде можем да видим вече резултат. Както и тия разкази, между другото, много от тях те почват много назад във времето и не обхващат чисто като сюжет и само последните 20 години. Но стигат и назад и до времето на соца. Има разкази за по-давнашни времена. Просто зависи какво конкретният автор е решил да напише. Но това, което е важно да си дадем сметка, тези 20 години, които са изминали, те наистина са един така доста отчетлив период. Аз изпомням началото 2000-та година, или отделно от самата 2000-та година, тогава точно се откриваше всъщност европейската перспектива на България. Да. Сега пандемията някакси слага един точка на този период. Това, което предстои, със сигурност ще е
по някакъв начин различно. Но интересно и друго вътре в разказите, отделни малки детайли за обикновения живот на хората, колко се е променило всъщност. Нали, телефоните как се ползвали преди, как хората пътуват с влак, което сега вече не е толкова някакси естествено. Някакви такива интернет неща, които едно време са били по-известни, сега вече са се загубили. А от тия детайли човек може така да добие вкуса на, на годините. Да, вкуса на годините. Точно това се усеща. Вкуса на времето. Аз така държа да подчертая, че в този сборник имаме от сладко-горчивия вкус на, да речем, на Диан Енев. На разказа на Соляно и сладко на Диан Енев до изключително забавните Чарли Парушев, примерно, или кого да кажа? Людмил, да, Люси Станев. Имаме много светлина и много хумор в почти всеки един от разказите. Ако някой от тях е така по-минорен, следващия пък е забавен. Да, настроенията се смеят. Има нещо много интересно в късия разказ. Той трябва да има нещо, някаква светлинка в него. Във всеки един качествен, хубав, колкото и да е тъжен разказ, има някакво прозорче светлинка. Говоря не само за тези, за разказите въобще. Чете ли се повече сега, в този период? Знам, че е голямо клише, но тук в един от разказите, между другото, ставаше въпрос за един момент, в който писателите са повече от читателите. Сега като отвори човек Фейсбук, абсолютно потвърждава, че е бил пророчески в някакъв смисъл. И даже в този разказ... толкова много има да чете, седи вкъщи и носят храната в добратата. Читателска група Елисиева. Страхотен разказ. Да, възражда ли се четенето, което знаем, че в такива периоди е наистина едно убежище? Човек, ако няма създадени навици за четене, трудно си ги създава за кратък период от време. Но се надявам хората все пак да имат любопитството и понеже сега има и времето, хората, които са нямали време, все пак да четат повече. Както и се надявам, че ще дойде момент, в който хората пак няма да имат време за четене. Това е доста по-добрия вариант, отколкото сегашния. Да, вие как ще карате Коледа? Това е първата Коледа без молове, откакто има молове. Така че ще е много... може би ще се върнем към идеята на празника. Да. По-смисления начин за изкарване на Рождество е... всъщност припомнене на генезиса на този празник. Какво е Рождество? То не е опашките по моловете. Това е празник на раждането на дете. Детето Бог, но и раждането на детето. И надеждата, и светлинката в тези моменти, в най-тъмните дни на годината, всъщност се ражда и най-великата светлина. Така че около семейното огнище, около на масата, правене на приготвяне на масата, на баницата, на питката, да, на каквото и да е, да, с постните ястия, но наистина по-близо до смисъла на това. И споменаване на за какво сме ние събрани на тази маса, какво празнуваме. Ние не празнуваме дядо Коледа, много съм слушал само цяла година. Да. Дайте малко стъпка назад и да се обърнем към същината на това нещо. Смисъла, да. А накрая, първите 20, заигравката е с годините, 20 години. Може ли да има обаче втори 20 преди да минат 20 години? Смисъл да мислите ли да разширите сборника? Човек сам може да си го разшири. Всъщност вътре има страшно много предложения за четене. Да. Човек, когато реши да си хареса някой автор, може да се обърне към вече истинските му сборници с разкази. Да. Аз мисля, че може и всъщност това, тази книга е наистина на празник на различието, на различността. На това как автори с толкова различен... с различно творчество, различно минало, са събрани в една книжка и те могат да съществуват заедно с чудесната илюстрация на Дамян Дамянов. Един на... Как му казваме? Табло с звънци. Писателски блок с звънци. Всеки един от тях е... Ще ти отворят.
Да. Добре. Много хубаво. Пожелавам ви успех. Благодаря ви за хубавите умни думи в нашия ефир. Хубави празници. Здраве. Светли празници. Светли празници.